Недостатъчният сън води до нарушаване на биологичните ритми и оттам до по-висок риск от метаболитен синдром и диабет. Проучване, симулиращо работа на нощни и нередовни смени в Бригъм и Бостън, доказва, че недостатъчен сън в нередовни часове за дълго време забавя метаболизма в покой и води до дефект в секрецията на панкреатичен инсулин и до нарушена регулация на глюкозата. Това е факт, но има надежда. Може да намалите риска от затлъстяване и диабет, като спите достатъчно и редовно всеки ден. А когато сте отпочинали, ще правите и по-добър избор на храна и спорт.